Според японския фолклор, муджина е вид язовец и някои от тези животни могат да се преобразяват и да причиняват злини на хората. Те погаждат номера на всеки, но особено се забавляват да измъчват слабите хора и да ги правят на глупаци. Започвам това видео с ясното съзнание, че то от една страна ще провокира съпротивата на онези, които днес папагалстват, как уязвимостта е нещо като героичен подвиг и как това значило да си автентичен. От друга страна, тя ще предизвика тези, каквато е и целта, които имат навика на себеанализа и самонаблюдението, все процеси, които се срещат със своята сянка и явяваща се в действителност най-голямата ни уязвимост. В това видео ще проследим пътя на поемане на лична отговорност чрез преодоляване на слабостите ни и превръщането им в гориво за осъществяване на личния ни потенциал. По този път няма външна утеха, гушкане и съжаление, но има разбиране и състрадание, на които човек е способен едва след като престане да бъде жертва, както на собствените си сенки, така и на чуждите дефицити. Когато е слязал до дъното на своята душа и от това, което е открил там, е започнал да изгражда новата си същност. Това се случва на тъмно и тихо място и последното, което искаш в такъв момент, са публика и аплодисменти. Тъмната нощ на душата, затова е тъмна, дълбока и интимна, т.е. сакрална, защото тя не се развява публично за лайкове. Да видим сега какъв е произхода на думата уязвимост и какво значи самата дума и в какъв контекст е удачно да я използваме. При справка с тълковния речник откриваме, че уязвимостта е състояние, при което някой или нещо е изложено на опасност, вреда или атака поради липса на достатъчна защита. Уязвим е и качеството на човек или предмет да бъде лесно раним, чувствителен или слаб. Синонимите са красноречиви. Слабо място, слабост, накърнимост, атакуемост, беззащитност. Продължаваме натам, прониквайки в същината на думата, т.е. в нейния корен – язва. Какво показва тълковният речник за нея? Етимологично думата произлиза от старобългарската яза и старославянския корен язва, който означава рана, повреда или болест. Любопитното е, че в някои славянски езици понятието означава също дупка или леговеще и пропаст. На сръбски и хърватски, например, язвина означава пещера, пропаст или дълбока дупка. На словенски и полски язба и язва е дупка в земята и яма. Всъщност, българското наименование на язовеца произлиза от същия корен, заради дупките леговеща и язовини, които животното копае. Накратко, думата е наследство от праезика ни. В латинския тя звучи като vulnerabilis, откъдето произлиза и английската vulnerable, значеща уязвим или податлив на нараняване. Глаголът vulnerare е наранявам, а съществителното vulnus – рана. Навсякъде основното значение на корена сочи към нещо отворено, издълбано, повредено или пробито, независимо дали става дума за открита рана по кожата или в стомаха, дупка в земята, цепнатина в скала или болезнено явление в обществения живот. Затова използваме и в българския език израза язви на обществото или социална язва. Следователно, общото между уязвимост, т.е. страх, и язвителност, агресия, е техният корен язва. Проследявайки го исторически, установяваме, че той означава рана или дупка. Двете думи описват двата полюса на един и същ процес – нараняването. Язвителността се проявява като склонност и поведение да нанасяш рани с думи. Това е активната агресия, докато уязвимостта е състоянието на страх да бъдеш наранен или нападнат поради липса на защитни граници. Това е пасивната страна и състояние, в което нещо те разяжда отвътре. От тук става ясно, че всеки, който проявява язвителност, в действителност е човек,
който се чувства уязвим. В изкуството на войната Сун Цзъ пише: ако познаваш и врага, и себе си, победата ти ще бъде безсъмнена. Ако познаваш небето и земята, победата ти ще е пълна. Това, което днес по психологията нарича уязвимост, аналитичната психология дефинира като метод за работа с сянката. Врагът е именно тя, докато не я опознаем и превърнем в потенциален съюзник. Сянката обхваща всички онези настървени мисли, чувства и действия, с които ожесточено искаме да контролираме другите и събитията, за да се случи всичко според нашите желания. Обикновенно това се прави в името на доброто на другите, и от такова добро обаче са пострадали мнозина и продължават да страдат, най-често безмислено. При това, в повечето случаи го правят съвсем доброволно и частично съзнателно, без да си дават сметка, че дългосрочните последствия ще изглеждат коренно различно от онова, което си представят. Да разгледаме сега един пример от животинския свят. Какво прави едно животно, когато е наранено, болно, слабо и немощно, т.е. уязвимо? Остава ли то в стадото или се оттегля в осамотение, за да се възстанови? В дивата природа уязвимостта винаги провокира атака. Животните в стадото инстинктивно избягват болния, докато хищниците надушват миризмата на кръв и бързат да го довършат. Дори заплахата да не е външна, самите животни в стадото или глутницата го изолират. За да зарасне раната, цялата жизнена енергия трябва да отиде навътре в процеса на регенерация. Ако остане на арената, животното не може да се преструва дълго на здраво и мощно. Този театър е присъщ единствено на човек. При хората обаче, болният се подставя под карантина, т.е. изолира се, за да се възстанови и да не заразява околните. И да, защото слабостта, т.е. уязвимостта, може да бъде заразна. Пробвайте да останете за по-дълъг период сред хора в окаяно положение и вижте как това ще се отрази на мисленето и живота ви. Всеки, който влиза в такава среда, трябва да вземе предпазни мерки, да притежава подходящите инструменти и да знае кога работата му е свършила, за да си тръгне. Няма как да излекуваме цялото стадо. Тези дни гледах сериала "Ранчото на Дътън" и там, когато една крава от целия добитък беше заразена, на собствениците им се наложи, макар и изключително болезнено за тях, да убият дори цялото стадо. Когато сме се откъснали от законите на природата, стигаме до задънена улица и губим връзка с базови човешки инстинкти, а животинската природа е част и от нас самите, макар човекът да е надарен със съзнание. Сянката се осветява, за да се интегрира, а не за да се демонстрира. Когато говорим за война и за стратегия, например, буквално и преносно, се използва именно уязвимостта на врага, там където му е слабото място. Познавайки слабостите си, имаме възможността да ги превърнем в сила. Но дори да не ги познаваш, независимо дали защото отказваш, не можеш или не желаеш, другите хора ги усещат веднага. Ако не с ума си, то с сетивата си или с интуицията си. Ето защо да бъдеш уязвим е най-голямата глупост, която може да се насърчава в хората. Ако си представим, че сега някой стои срещу нас и ни обижда съзнателно, дали ще започнем да му говорим как се чувстваме и колко ни наранява? Не, разбира се, но именно в подобни ситуации можем да приложим изкуството на мисловната трансмутация. Макар да разбирам привидно доброто намерение на много инфлуенсъри и телевизионери, сред които включително психолози и то известни, да изкарват съвременния човек-робот от механичното му съществуване, за да бъде себе си и да преодолее страховете и травмите си, толкова популярни днес, това е опасен наклон, който лесно води до манипулиране на наивници и най-вече до невъзможност за различаване на слабостта и силата, особено когато слабостта се продава на килограм с маската на героичен подвиг, парадоксално, докато човекът продължава да търси утеха, която така и не идва отвън. Врагът и войната са вътре в нас, във всеки отделен човек, и днес това е най-голямата война, която всички водим. Затова, опознавайки своите слабости, се стремим да ги превърнем в наша сила, за да може да излекуваме раната и тя да зарасне. Или иначе казано, да си честен със себе си, да имаш реална представа какво и защо вършиш. Защото криенето или демонстрирането на слабостите ни води до едно и също. Удобна илюзия, макар и за кратко, саботираща реалната промяна. Това, което е нужно, е себерефлексия, на която не всички са способни.
и това е суровата истина. Утехата може да дойде единствено от дълбините на духа и душата ти, от разговора с себе си и с някого, на когото можеш да се довериш. От Бога. В този смисъл, страхът да се довериш на когото и да е инстинкт за самосъхранение, а способността да различаваш на кого действително можеш и на кого не, е свързан с вътрешния ти глас, който знае верния отговор. Но дори да се случи да се заблудиш, това може да е полезно, докато настроиш струните на цигулката и започнеш да свириш мелодията на по-висока честота. Тогава, кой каквото и да прави, го прави на себе си. В българския език фразата «прави каквото трябва и да става каквото ще» означава, че ти сам определяш границите си и решаваш какво е допустимо и какво не лично за теб самия, какво е правилно и какво не е. Правиш го с ясното съзнание и чиста съвест, като спираш да контролираш панически крайния резултат, докато продължаваш да държиш голямата цел в съзнанието си. Ако тази цел е закърмена с чисто и ясно намерение, той резултатът ще бъде добър. Междувременно ти продължаваш напред. Призивите за любов към насилника, лъжеца и манипулатора звучат красиво и привидно благородно, но тези, които ги мантруват, или никога не са имали подобни преживявания, или целят нещо съвсем друго. Понеже дори да си мислиш, че знаеш защо той е такъв, а в повечето случаи вълк в овча кожа, това изобщо не означава да останеш, за да го спасяваш или разбираш. Именно това е капан, в който редовно попадат уязвимите и чувствителни хора. Тези, които все още не са разпознали хищника в самите себе си и затова го проектират и съответно привличат отвън. Тъй като хората с водеща функция чувство, която във видеото за психологическите типове по Юнг съм разгледала като оценка за стойност, те веднага улавят чувствата или емоциите на околните и за тях е изключително трудно да прокарат граница, за да различат своите от чуждите чувства и емоции. При такова положение често изплува сянката на скритото превъзходство и комплекса на архетипа на Спасителя. В най-добрия случай тези хора са на път да открият собствената си сила и злато, когато спрат да ги раздават на всеки беден, преминаващ просяк. Едва тогава идва и състраданието, което се проявява като неутралитет и няма нищо общо с студената дистанция и изолация, които са защитен механизъм. Напротив, тогава понасяш зрело болката от чуждото страдание, понеже тя е следствие от взети решения и направени избори, които е добре да бъдат уважени, за да може всеки сам да извлече, ако може, мъдростта на опита. Тогава тя се превръща в силата на яснотата. И именно тогава тази уязвимост се превръща в сила. Ясна позиция, ясни граници и съзнание кога, с кого, къде, как и защо. Състраданието е обич и уважение към себе си и към ближния, когато благородството, истинското благородство на твоето намерение се приема от тези, които могат да го почувстват и разберат, докато отблъсква онези, които не могат. Парадоксално обаче, именно тези, които не могат, настървено го желаят още по-силно. В случай, че започнем да се идентифицираме твърде силно с нашата социална маска персона, на войн, например, естествено е психиката и тялото ни да превключат в постоянен боен режим. Тогава е напълно възможно да започнем да привличаме именно повече от същото. Атаки, конфликти и битки до безкрай. Затова персоната е мостът между егото и външния свят и тя има своето конкретно предназначение. Когато се налага да извадиш меча на истината, е жизнено важно да откриеш в себе си стратега и война, защото в противен случай оставаш беззащитен и врагът лесно може да превземе крепостта ти. Персоната обаче често носи и маската на беззащитната жертва, която също привлича повече от същото. Силата се крие в способността на егото да издържи на напрежението, когато сянката бъде осветена. Да имаш коража да погледнеш собствената си грозота, низост, егоизъм или страх в огледалото и да понесеш тази гледка достойно, без да си измисляш поредната лъжа, за да се оправдаваш и без да обвиняваш външния свят и хората наоколо. Означава да признаеш уязвимостта пред самия себе си. Това е моментът, в който сваляш маската пред собствената си съвест и този интимен акт няма нищо общо с чуждите очи. И когато си готов да се завърнеш обратно в света, си готов да го направиш като пълноценен, уверен, спокоен и труден за манипулиране човек.
Затова този подсъзнателен страх, който живее във всички хора от това да бъдат слаби, е съвсем реален. В случай, че тази безпомощност се превърне в ежедневно състояние и начин на мислене, тогава вече говорим за обсебване от комплекс. Майсторството се изразява в това да се научим да различаваме социалната маска от оплашеното его и да открием онзи стабилен център и опора, от които черпим силата да различаваме нещата. Карл Юнг нарича този процес индивидуация, пътят за интегриране на архетипа на себето. Тук е мястото да спомена и символиката на бронята, която носим. Ако се идентифицираме с нея, защото приемаме света за враждебно място, започваме да се втвърдяваме и ставаме все по-чупливи, макар че го правим на дълбоко ниво, за да предпазим онази крехкост вътре в нас, която вероятно някъде по пътя сме разбрали, че е опасно да излагаме на показ. Бронята обаче е и нашата кожа, защитава ни от външния свят. Това е поредният парадокс, който херметичните принципи ни разкриват. Всичко по своята същност е едно и също, не се проявява в различна степен и полярност. Следователно бронята е необходима, защото е нашият щит от външния свят, докато се научим кога е безопасно да я сваляме, за да почувстваме отново лекотата, за която копнеем. Както клетките на тялото се генерират на всеки 7 години, така и нашата кожа го прави. Здравословната психика не е без броня, а има пропусклива мембрана, наречена в аналитичната психология будно его. Тя пропуска ценния опит и отхвърля токсичните влияния, запазвайки връзката с целостта на съзнанието. И тук стигаме до алхимичният основен принцип Solve et coagula, който е основен в духовната алхимия, която по същество е приложна психология за личностна трансформация и развитие на съзнанието. Древните са знаели това и формулата може да се открие във всички алхимични и херметични трактати. По същата причина Карл Юнг започва да ги изучава, прилага и споделя в своята съвременна практика, която благодарение на него стига днес и до нас, чрез езика на съвременната аналитична психология. В алхимията уязвимостта не е крайната цел или морално качество, както масово се злоупотребява с този израз днес. Тя е началното състояние, т.е. прима материя. Не се изисква да останеш уязвим, а да влезеш в пещта, в ретортата, където егото ти ще бъде разбито. Това е калцинацията на процеса. И затова той е болезнен и в този процес съзнателно сваляш защитите си, но с една единствена цел – трансформация, а не себесъжаление. Солве от този процес е разтварянето. Символизира разтварянето на фалша на старите вече неработещи програми и мисловни модели, включително старите доспехи, маски и илюзии за непогрешимост. Уловото в този етап представлява тежкото, обременено със страхове състояние на съзнанието. Бронята тук е закостенялата защита срещу болката. За да се превърне уловото в злато, т.е. в висшия аз, бронята от страхове, комплекси и защитни механизми трябва да бъде разтворена. Този етап изисква съзнателно изправено срещу страховете в състоянието негредо. Именно то е черната прима материя, а това означава, че преминаваме през тъмната нощ на душата. Коагула е сгъстяването и свързването в този етап от процеса и символизира изграждането на нова, цялостна и автентична човешка същност. Означава интегриране на раните от миналото и превръщането им в сила, устойчивост, умереност и яснота, способна да твори съзнателна красота. Тогава имаме зараснала рана, белег, а не отворена рана. След пречистването се изгражда нова, по-гъвкава и адаптивна структура на личността, която не бяга от реалността, а е в състояние да я интегрира. В българския фолклор съществува изразът «отиде да си ближе раните». Това означава, че е необходимо време за регенерация и събиране на силите, преди да се завърнеш обратно в света сред хората. Близането на раните е процес по отделяне на чистото от нечистото. Самотата е доброволното влизане в алхимичната пещ. В противен случай оставаш вратата отворена за всякакви замърсявания, а тогава става инфекция. Затова е необходимо осамотяване, когато започваш да събираш и свързваш всичко, което е здраво, силно и живително и го отделяш от това, което е нечисто, непотребно и износено.
да развяваш публично слабостите си и кирливите си ризи, да се оплакваш и да разкриваш съкровението и таинството на личните си преживявания е социален ексхибиционизъм и духовна нищета. При такова положение се вижда ясно, че тези преживявания няма как да имат нещо общо със съкровеното, понеже в тях липсва каквото и да е таинство. Те са поредният хищнически вик за внимание с съмнителни намерения. Защото кой печели от това да се призовават хората да бъдат уязвими и това да се представя като нещо достойно? Представете си да излезнете сега голи на площада и да започнете да разказвате на случайните минувачи какво ви е сполетяло. Безумно е, нали? И ако си мислите, че така си просите съчувствие от многобройните зрители наоколо, сте в още по-голяма заблуда. Безумието е заразно. За да се предпазим от него, е необходимо да можем да мислим, да разсъждаваме и да търсим истината в себе си. Да търсим там, където древните се я кодирали, и този, който я разпознава, за него тя се превръща в пътеводна светлина и ценен компас. Да опознаеш себе си означава да си осъзнал собствената си човешка природа, ниша и висша. Целта на всяко развитие е висшата природа да управлява нишата. Да бъдеш обратното на уязвим. Да станеш неуязвим, като преодоляваш страховете си и ги гледаш право в очите. Във всички митове, книги и филми, главният герой трябва да премине през поредица от предизвикателства. Той винаги влиза сам в тъмната гора, за да се срещне с най-големите си демони и страхове. И накрая излиза от нея като господар на себе си, готов да сподели наученото със света, спечелил дара на състраданието и благородството на мекото и смело сърце. В митологията и различните култури язовецът символизира упоритост, дълбока мъдрост, свирепа защита и земна магия. Поради навика си да копае дупки, това създание е тясно свързано с подземния свят и корените на лечителството, служейки като мощен символ на устойчивост и непоколебима решителност.